Здравейте хора, аз съм Стефан Кадевитерата и тук с мен е Килъра, вероятно го помните от първите ми епизоди на Майнкрафт. И кажи здрасти на хората. Здрасти! И днес заедно ще изгледаме един клип, качен от момче на име Дени Игнатов, което качва клипче относно хейтерите ми. Аз предлагам да го пускам. Защо по дяволите трябва винаги аз да съм виновния за всичко? Защото много се закачаш. Не, още не се е закачал. Смисъл, какъв е смисъл ти, като най-нормален дебелак, да направиш клип относно за хейтерите ти и да се нервираш, че имаш хейтове? Всеки има хейт, това е нормално за YouTube, но никой до сега не е правил клип относно за хейтерите му. Леле, това бива, ама... Просто допускаме. Да, още малко. Защото няма такова прави друго, да се занимавате с мене само. Да, господин важна свиня. Приятел на мен, то са всички се закачат, но както виждаш, ние не сме отговори с лоши чувства към хейтерите. Да, и откъде реши, че точно само тебе хейтат? И мен ме хейтат, и други хейтат. И аз предлагам още малко от клипа. Ще ми се намалят лайканията. По-добре да се намалят. Да. Ако ме интересува, бе. Аз правя клипите за забавление. Първо на първо, като не те интересува, защо си направил клип за хейтерите ти? Той не го разбирам аз. И аз така. Това е грешка на природата на света. Не се изключва това, че има и хейтери, които ни провалят забавлението. Защото е така, като защо да рисувам те направо просто да... Тъй просто да направя това, не знам като какво ми прозвуча. Ако може още малко да се разплаче, че има хейтове. Продължавам още. си хабя, нали, чата, като мога да направя едно видео и край. И знаете какво? Не ме интересувате. Щом не те интересуваме, защо си направил клип? И аз не го разбирам това е те. Защото аз знам кой съм, знам какъв съм и знам какво правя и знам защо го правя. И вие нямате право да ми казвате какво правя. Ясно ли ви е? Ей, идиоти прости. Ако на мен ще ме разкъсна на две парчета, идиоти. Бил да ни разкъса на две парчета и сме били идиоти. По този начин предизвиква 2 пъти повече хейт. Това, приятелче, просто няма дума. Прави се на много здрав пред всички. Иначе е бати пишлемето, ако го фанат по-големи, ще го изнасилят от всекъде. Никога не правете така, защото първо на първо ще навредите на канала си. Второ на второ ще навредите на околните, ще получат тумор. Ще радете и омраза, ще закамвани и просто... Да, може ли нормално нещо той да се закамва? Така че, да знаете, ние не копираме нито Хайдер Гейминг, нито Линкиски, а просто сме техни почитатели и решихме да ви покажем това клипче за образователна цел. Давам думата на Килър. Аз ще го определя, че нямам думи просто. Това ми е определянето за това дете. И било да ни разкъса. Той като качва клипче за хейтерите, естествено, че те ще го хейтят. Баго, аз знам какво правя и знам защо го правя. Знаеш ми, куро в гащите. Аре, аз ще приключвам тук клипчето, че вече ставам зъл. Чао от мен и не забравяйте палче нагоре.